такова чисто ново, викам да дойде да го види как го изваждате от пакета и го разпечатате пред мен, защото знаех, че ми слагат някое... Аз така взимах части на компютъра. И филм гледам пред мен, го отвориха, цепнаха това. Още преди да се говори за първи към в кутийки ли са това, и те са го гледаха малко. Чапа така, после какво става? Купувам. Процесора ми трябва да е 2 ГГц. Атлон, AMD. Бе, да е, пълно време гледам, и той работи на 1.2 бе, човек. Викам, а, на това не е възможно. Почвам да го клоквам, нали там, през оверклок. Да, през биоса, влизам бак, да го направя 1.4, той почва да се рестартира сам да поводя. Вика, това не мога да бъде, гледа. Какво да правя, какво да правя, и отидох. Иди към мен, ма си държи гаранционната карта в мен. Какъв ми е процесора, бе? И он вика, защо, вика ми? Виж какъв ми е процесор, и той вика ми 1.6. Викам, какво пише тук в гаранционната карта? 2. Викам, какво става сега? И дойде там явно шеф на сервиса, вика, чакай един момент, отвори го, вика, бе, тук сме, забрали сме да махнем един джъмпер. Махна джъмпер, стана 2, почна работи на 1.8. Еба. Викам, и то като там се извинява, и такова, искам, бе, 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 какво съм направил? Ба, ти направо стана специалист. Все едно си купил балканче. Да, и съм го превърнал в Ямах. Да. Сега вече, знаеш как пипам да е в компютъра му, бе? Ти направо стана експерт от неволя. Но да, бе, бах ти там. То тъй като не разбираш, се правят да преинсталирам Windows и направил съм си имейджо. Ти знаеш като я купувам нещо и ги побърквам направо. Бъде, тичат да, всички, ти казвам, че там целият персонал тича да се оправя. Аз съм възпитан да отида си купа на някакво доверие. Това те хората се облучиха, но... Чапа толкова, викам. Аз такива хаца хила и такива въпроси. Ма да, бе. Но ме ми не е стъпил толкова, защото ти съм го плащал цялото. И ти още го изплащаш? Ме го изплащам още много. Що бе, колко? Ти си още една година го изплащам. То 1300 лева. Че той е мое, той беше даже повече. Едно време първия, нали като го взима компютър, той сега съвсем други. Вътре всичко го махнахме и сложихме нови. Аз сложих допълнително охлаждане. Служихме още един рам. Моето нищо не е от стария, само това, DVD-то. Общо ми стъпи. Негови рам колко е? 1 гигабайт, колко да е? Ама аз, моя го взех, като го взех беше 256 и си го направих 512 и за сега ми върви добре. Това не само слагаш. Ще събера още някой, не ще още някой. Аз ми трябва още хардове, ми трябва, защото да ме обработваме тия работи от тази камера. Трябва да вземеш много скъп, бе, 300 долара е тоя баркудът. 420 гигабайт. О, не, не, аз си взема няколко, то мога да редат на това да... Да, така помня, че ако изгори един, да не знам, че... Да, ми ти за това, бе. Вместо вземаш голяма карта за фотоапарата, вземаш няколко по-малки. Така ти е много по-добре. Така професионално се работи. Аз мисля, че 128-та беше най-малко. Моята да я продавах цифрови апарат беше 16. А те па Sony пидераси. За Sony става само Sony. Ами да. Друга карта не мога да сложиш. Докато приема, ако си купа Olympus, мога да сложиш всеки видове карти. Те Olympus са по-циганска фирма. Sony само Sony. И бай, дал по 75, 88, и колко дал така. И пак добре си дал. Ема, онако ти обясни, че мога да се правят само 3 снимки, аз викам, че аз нямам смисъл от това. Mm-hmm. Викай, така го взимам на изплащане, викам, моля ми сложиш една карта към цената, и тя вика много, викам, ай, давай. Ами искаш ли да си купиш батерийки с такова, с акумулаторче? И аз глупах, викам, абе колко струва, тя е като 24 лева. И аз викам, бай, някой друг път, че дойде ще ги купа с пари. За един месец съм похарчил 20 лева за батерии. Я сел кални, разбираш. Те макар точно един месец. И защо им дойде да ма питаш? Еми ай, елата, майка, защото... Даже можеш да ти продам моя апарат. Жена ти идва и да... Да, да си купим фотоапарат. Аз па си мисля, че ти ще ми откажат в Германа, разбираш? Лизинга. Що? Аз съм толкова много лизинги. Да. Аз имам 7-8 лизинги и 2-3 кредити. Еба. Те не мога да ни ме откажат. Ти просто е така да излъжа това, мерака и отидох си поснах. Те пазе, че ме одобрих. Ми аз не вярвах за тази камера, ме одобрят. Викам, е, дивам. Аз тогава казах, да, аз си купим камера. Е, за какво не е тази камера? Викам, бе, камерата също мога да правя. Бяхме харесали едно Sony за 1199 лева. Ма правеше 2 мегапиксела снимки. Викам, да, аз си купим камера. За какво не е тази камера? Да, добре. Единственото, което ме дразни на това фотоапарат.